И здравейте, приятели, аз съм БГ Pro и днес ще играем Майнкрафт, както виждате, епизод 13. И сега ще копаме. Бяхме стигнали до нови неща. Бяхме открили много диаманти и разни простоти. Но нека да видим какво ще направим този епизод. Но не за дълго. Зависи дали ще има други епизоди. След този епизод ще бъде доста интересно. Ще играя с един друг приятел от село. Аз му бях връчила играта и направихме един клип, но няма да го качим. Без това е интересен, но няма го качим, защото аз съм такова. Пуснал съм, направил съм сървър, само че в друг сървър сме играли. Бая сме се развили. Сега не ми се пускам. Това ще бъдем на този. Иначе те ще играем на това, макар ще да играем, ама аз му отказах, защото нали на този сървър правя клипчета и не можех. Трябваше друг сървър да играм. Доста неща има в тук. Преди този епизод да свърши след няколко минути, ще измислим какво да правим. Смених си скина, както виждате. Много яко. И както виждате, вали. Аз спрях само звука, защото заради дъжда не е яко. Но опусна грамотейците като ония с кошара. Но ще ми подпали къща. За дълго. Ще ви огънат къща, какво сме правили. Има кофа вода, която имахме долу и не ограби. Та ще видим. Тя се е крафнала кофа и желязна врата, затова се взем в мене. Горната къща ще я ползваме за ценни артефакти, но не съм сигурен какво може да сложим горе. Не, че нещо много ценно има в честите ми. И не за дълго. Този епизод ще бъде малко кратък. Няма да бъде като няма много време. Но всеки път, когато убивам, животно ми дига левел. Не знам защо, но все е тая. Трябва да видим как да си направим торта. Имаме вече и 3 прахчета. 20. Ето и тортата. И сега ми трябват 3 кофи мляко и 1 яйце. Тези кофи ще ги взема и ще открия крава. И тази вода ще фърля. Фърли се, бе. Готово. Сега ще търсим. Ще имаме само 2 кофи с мляко. Друга ще направим после. Ама трябва да открием крава. Открихме крава. После мога ви покажа как да именуват и животните, да са интересни. Стой, бе, крава. После трябва да открием яйце.
Доста интересно. Сега ще ходим догоре да направим друга кофа. За яйце ще търсим кокошка. Друг начин няма как. Ето. Кокошка пък, не знам откъде да открием, но трябва да я таковаме. Поне да ни пусне на яйце, да я заловим. Трябва да следим докато пусне едно яйце. Крата изчезна, ахти крата. Я. Имаме вече 3 кофи мляко. Почти направихме цялата торта, само ни трябва едно яйце от кокошка. Всичко друго е готово. Но едва ли ще стане. Само да затворим това. Едно дърта. Готово. Значи на тортата сме готови по всичко, само ни трябва едно яйце, което открием. Но няма да е интересно, но за това нека да видим след малко. Пускаме и сега ще ходим да търсим. Спрях на пауза, защото нямаше ви бъде интересно да гледате как чакам кокошката. Там взема и захарта. И вече може да направим хората торта. Това е първата торта, която направих. Доста яка. И почти остана за една хапка и ще изям. Тези 3 кофи можем да пълним една кофа с вода и една кофа с лава. Значи сега ще напълним... Оле, тъмно стана. Кога много бързо е? Добре, значи бързо пълна една кофа с вода и като се крия вътре. Готово. И сега стана само да се изморя и да изям това парче торта. Седем минути няколко са минали. Това, че мога ходим сега да бием зомбита и чудовища. Горнята, затова мога го ползваме. Така мисля. И то бутон бе. Оле. Сега ще спаним едно зомби, но съвестно на креатив, защото докато го спална, ще ме избие. Дефенс. И това ще им бъде едното зомби, ще бъде червен. И го спалнахме. Ева. Спра креатива. Бум! И готови сме. Ето го той едва насам с целия сайран брони и енчантнати на едно кръве. И ще го дара с... И нищо хубаво не падна, освен храна. Това е гнило пътега с чуто. Бутонче. Бутончето хич не работи, ама карайте. Ах ти бутончета. Само го цъкнах и се чу някакъв гаден звук сета. Няма нищо. То се оправи само бутончета. Чакайте да го цъкнем пак. Не мой със своя бутона гора. Това ще бъдем вътре и бягаме навътре. Мога правим още една торта. Но едва ли за дълго ще успеем. За този епизод не знам дали ще
О, скелет, супер. Повечето неща няма ни трябват, защото бамбука трябва да бера, хора. Както виждате, бамбука е най-ценен от всичко тук. И от това бутонче, който стреля само. Мирише. Бутона мирише. Ще оберем това всичкото и ще спрем на пауза клипа за малко. Пишете вдолу коментарите дали е по-хубаво мултиплеер или сам да играеш Майнкрафт. Правиш клипчета. Оле, октопод, хора, октопод ще го бия. Ей, сега след малко. Да берат тия кошарски неща. О, 25. Къде ти октопод, сега ще го бия. Оле, пусна ми мастил в устата. Айде, убихме го, хора. Тук водата стана черна. Ако нищо е черно мастило, ето, бахти черното мастило. Имаме 25 бамбук и едно краче от октопод. Тропическа марихуана. И ще гледам това бъде от този епизод. Не имаме още малко време. Не знам какво да правя. И това ще бъде всичко от нас. И това ще бъде всичко от мене. И довиждане.